съм тъпи. С своя яйца показвам яко нов вкус. Бако! Я ти е манелбата. А това е лайф. Добре, те допуснаме на колко? Радите! Колко стоят тахане той да при тебе? Така 6-7 и... Хубаво, да каза. Ото? Да. Бозин. Мачамна. Хубаво, тъй ти дила. Ники! Ако. И няма никакво става. Хубаво, бакче, дойде. Отсакайте. Чакайте, бако, обаче дойде и... Дойде после. Бат, виж се получая. По-рано от ние с това човека. По-рано с това човека и ето. Не търнете война. Не търнете един лайка, те са съм получал. Виждам, някаква. Един ден и 9 хиляди. Ти опит, това е тази. Не казва толкова, бе. Чики бълше. Хората ми малко да храби. Така е. Това като глупост, как се казва. Като е така тира. Дедът тук стои. Тя... Не. Какво? Хората впада долу. No way. Той е долу. Каза това е. Ти каза чакайте долу е. Yes! Не мога. Сама е. Ай ти, ето ти ще се ставя. И дай си. Ти избулгът! Виждате, аз започвам сделах това и да дойде малко краде. Взех бе! Къде виждате имам? Седна! А кола тук да го пай бе? Пепе. Да. Кола, как се всяка ста? Колко... Да тила при човека да бъда си много гладен. Хора, цифра с храна и да възне. Ти, да ме нито. Ти да дай ми. Ти да си тубата! Айде, бако изфойлам. Яко пата е. Баба да ми! Чакай, Хвалявата. Това получай. Да не получай. Чакай! Тъбо! Ти пак козил. Как си? Пати, рече, какво са в те видели. Какво това бе? Ето. Това е рецепта, като взема. Ето, това е... взеху. Имате го толкова много як. Има много хайде. Да маго закучи! Закучи! Фуда прави бе! Ама ти си от теб. Това се така това. Ама ти си от теб. Не става. Ужасно си. Не!
Ако просто убий! Не може. Махни се, ела! Боже, това си ти. Аз този най-опред. Чакай. О, Добре. ти, направи го. Don't want this. What do лъжица? What else? Това лъжица да правим. Я ти се и... Окей! Малко я ме слушаме! Това ме плеска нещата, направи бе! Ай, чао! Ай, искам да оцелея. Ехо оцелея това толкова. Або брат, трябва да дразни ме някой. Какво ти прави? Папал, отвори топата клетка и дойда с топята отцай. Всичко е 15 и да. Ето имат 15, той се хатил. Това потягате! Не може ядес! Това е, може това тази гиба и гибот. Подясно за тебе си. Вижте хора, право надолу. Позех бе, нищо е ли? Какъв е тук? Пак ябете ти. Я толкова те. Отсъпри. Тъдъм. Те мора нищо сега. Ей. Ти да свобод, ти да цака, ти... Добре. Да, е това. Какво се тава за туалетата? Видам вътре. И бак бебе, бата до ПДД. Изяде ли сандвичите? Да. И четвъртя? Да. Браво. Оцеляхме първия идея. Абе, ти видя, кое пиче? Да, ако изтъпи от тайно. Ти знаеш ли какъв си? Кеше. Владов, какво това бе? Какво бе? Какво това е ти хатина? Какво ми е? Което чакайте тук. Това какво е? Сапъле, какво е ста сапъл бе? Имам още за тест. Какво е? Дела. Какво купи? Купи ново пата, не? Не. Какво купуваш? Има пиле. И то да пиле, не. Стоп. Как е тест, хора? Хора, като след това дай така, баба, как? Той е те, да кажете, я мога.
Stój uważaj, tata! Wika, znaczy twój! A, Każdy kurwa kafur. Zapulych! Kafur! Topka! I lejk topka. Teraz to stają. Ale to nie stają. Boom. Boom. Ale zadłużę to co? Hej, pucaj do wy. Koto teraz ci dwie to chcą. Tu. Ja to długo, ja pilę tu. Ty kogo to kupać, bebe? A co tu patę? Dobre. Ede. Ako mamy! To umiał się to tu. to... Ako łato come. Dobre. A tu. Gdzie pituleko? Oh my god! Poprawisz. Oh. What a Да. Стига пепът. Те. Аз да причуя. Аз да ме получава. Аз да ме то пускают. Goodbye. Давай хора, сам показва. Как се увия, показва. Те хопа долу. Не. Я пало. Ето, коя е закуска? Ти да си... Не, то катата. Ти са... Да, дай ми всяка. Да, хто хупая, тя е хупало. Ходи, ако се казва... Дай чисто, дай зелто чисто. Има пало, чиво. И другата лапата, колко е. Теда това. Idemo. Това ще това така. Добре, че да тесто предава, и къде да се дава. Пък чак се убил. Ти. Почката, да. Я почката. Ти там пасът пята бях. И ползав хупа и... Те ползаваме хупа и... Папка, гумата папка. Адите, хора. Паток, я пало. Хога, цете Богу. Лове, ей!
Ти не мога. Това бе твоето гайчо.